Здравейте хора, здравейте и добре дошли в поредния румтур на Дидоди. Но затварям вратата, защото много се чува гадно ехо и по-добре да няма ехо и да сме си вкъщи. Така, да започваме. Супер много хора искат. Дедак, ари румтур. Ще дойде време, трябваше да сме готови. Вижте, тук имаме нов член на семейството, за който не знаят. Вижте как сте. Но да, това е Кая за тези, които не са видяли видеото. Искам да ви кажа сега. Живеем в София вече. Галка е зад камерата, може да се покаже, ето е там, може да се видите какви сте готини, здрасти. И да започваме сега. Това не е холната врата, както виждате, доста е стабилна, брутална. Няма да кажа в кой квартал живея, защото няма смисъл. Така, почваме с най-важното. Туалетната, всяка сутрин къде са хори, не? Е, туалетна. Доста готина, мога ви кажа, супер е. Баня, туалетна. Е, баня като баня, там ме огледал, където се постригвам, аз само се постригвам за тези, които не знаят. И така. Това е коридора, който е с мрамор. Доста готин коридор. Извадихме голям късмет с тази квартира, между много харесвам. Кая, що се страхуваш? Ой, да виж, е, това е Кая. Аз ще едно с мене и така ще разглеждаме къщата. Време е да видим най-важната стая от нашето семейство. Това е хола. Хола, където също така е нашето офисче. Това е хола ни. Някои от вас сигурно са виждали тези картини едно време в Дания. Казах, че като се върнем в България, ще си ги закача на ново, защото в Дания стената беше проблемна и падаха. Тук споръчахме нови магнитчета, залепихме ги и мисля, че се получи прекрасно. Виждате там долу, това го измисли Галка, понеже това беше от квартирата, от старата квартира останала тук. Ето, кай, вижте какво тук. Ще ви намери ли? И е направо мега готино. Тук виждате равника, World of the Spark, това е Magic the Gathering. Тук някакви джойстици, където като ми трябва джойстик ги вземам. Тук други кутийки Magic the Gathering. Слушалки рокът, които ползвам от време на време. Също купичките на котката. А това знаете ли какво е? Това е играчката на котката, където тя може да си играе когато си поиска, но в момента е заинтересована от базиците, които пускам от време на време. Тук следва нашата секцийка с нашата масичка. Искам да ви кажа, че ни като гледахме тази квартира беше напълно необзаведена и всичко ние сме се обзавели без тези неща, които ви показах от там. Галка сложи тези цветя. Тая секция е почти същата в Дания, ако се сещате, подредбата е почти същата. Галка я направи, тук е бутона на Дидоди, бутона на Галка Power. Между другото съм супер близо до 300 000, мисля, че му остават 500 абоната от 300 000, нещо такова. Картинката за една година заедно, всичките тези играчки. Това е от последната фен среща, мега якото нещо, което ми подариха. Борд игри, още борд игри, борд игри. Тук има това Галка го взе, не знам кой беше това, статив. И да, мисля, че доста добре се получи. Тая лампа тук е много яка, но в момента не е включена, защото, разбира се, трябва да е ароматизирано. Чакам един наш приятел да е на гости, затова е толкова чисто между другото. Но гледайте какво става. Хоп, хоп, много готино. Така, това е холът ни, който евентуално тук ще има и телевизор, но не се знае кога, защото ние телевизия не гледаме само филми. Да пристъпваме към мега важното, най-хипер, ултра, супер важното място в нашата къща. Това е нашето работно място, офис и място за забавление, всичко в едно. Това е моят стъркан стол, който вече е на 5 години почти, но все още не си го предавам, донесах си го от Дания. Това е моето бюро, което е от тези специални бюра си взех, което правят, ето е така. За да мога от време на време да се изправям и да играя. Затова ако някой път сте се чудили защо съм прав на епизод, това е причината. Това е причината. А защо зумваш на моя бакграунд? Не, принципно подам друг бакграунд, но не съм апдейтнал програмата. И да, много съм щастлив от това бюро, защото мога да си играя прав и от време на време да ставам прав, защото ние геймърите водим доста заседнал живот и от време на време трябва хубаво да се разкъпчваме едно от друго. Тук имаме цветенци, имаме водичка, която филтрираме, защото водата не е много хубава в София. Забелязах, не е като в... честно да се кажа, файто с чумената вода е по-хубава. Да ме извиняват софианците, но поне тук тая вода не ми харесва толкова много, но като я филтрираме става бомбон. Така, имаме котка, както казах, и нейните играчки като балони. И е това ли го е, не спи на него. Но пък много обича да си играе с такива играчки. Опа! Е, тук е VR-а. И както виждате хора, няма много често VR епизоди, но това е защото малко трудно се играе с VR-а тук, но скоро ще го сетъпна отново. Имаме звукоизолация, която е напълно нова. Взехме втора ръка, напълно нова беше между другото, почти не е била ползвана и съм я окачил. Много интересно този път с карфици. С карфици е окачена и е много стабилна. Има двойно залепващо тиксо отзади, но той не фана много добре, но карфиците са бомбон. Имаме пердета, които дърпам за още повече звукоизолация. И да, това е май много готино. Това е моето кътче. Това е кътчето на Галка Power, която се разля бира върху
клавиатурата на моя лаптоп и в момента тази клавиатура вече не работи. Следователно дадах моята стара клавиатура, която се работи. И да, не си ползва нея. Аз си ползвам тази клавиатура, която е невероятна. Това ми е микрофон за тези, които не знаят. Е SM7B на Shure. Имаме миксърче тук, което е Yamaha MG10 EXO. Имаме, това е много яко нещо. Това е Stream Deck за тези, които не знаят. Имаме Cloud Lifter, което прави микрофона ми да е по-буснат, да звуча по-добре. Имаме конзола номер 1 Nintendo. Nintendo е долу, това е само порта му към монитора. Имаме втора конзола PlayStation, имаме Mortal Kombat 10. Имаме отзаде тонклонки, имаме, нали, такос. Камера някаква, имаме два монитора. Искаме трети монитор, но не знам дали изобщо ще взема трети монитор за сега. Ако взема трети монитор, ще го сложа отгоре или оттук отгоре, макар че отляво ще е по-добре, но виждате, че място вече е доста малко. А това е 1.80. 1.80 отдолу имаме, разбира се, къде слагам краката. Аз не мога без да слагам някъде краката. Ето тук ще помоля да ни показва операторката, но тя така не ще покаже, защото това е най-голямата лудница и място, което не ми харесва. Защото, значи първо този рутер трябваше да ето е тук, а не ето е там, но номер е, че тук нямаме ток. И трябва да докарам първо ток тук, където ще е включен и телевизора, ето е тук, ще има масичка за самите рутери и тези кабели изобщо няма да ги има там, защото както виждате всичко е пуснато вече по стените, но няма ток къде да включа рутера, което е голям проблем. И да, тук имаме тераса, която няма да ви покажем отвънка, защото ще видите къде живея. Това не е добра идея според мене, защото знам файто с хора, като знаят хората къде живея, не е много готино. Моля ви, ако гледате това видео, не ходете по домовете на... Ако намерите някой къде живее, не ходете по домовете. Много е досадно, със сигурност ви казвам. Така, да продължаем към следващите стаи на нашата скромна квартирка. Това е, както казахме, коридора. Също така видяхте онази врата от другата страна. Тя е свързана с тази врата в тази страна. Тук пак отиваме към нашето местенце за игра и работа. Това е двете стаи, които са свързани. Това е кухнята ни. Тук ще измих един тон чини, защото беше малко пренатрупано, но трябваше да е чисто. Котката не знае какво се случва в момента и ще дадем... Чакай. Носа и специално в джоба, едни специални трици, където да си хапва. Добре. Печка, хладилник, какво очакате в една кухня? Микроволнова, пералня, кафемашина, много важна кафемашина, мега важна кафемашина, просто най-важната кафемашина на света. От Дания се я върнахме, защото обожаваме кафе с Галка Пуар. Кож за пране, кукър, където Галя го ползва да куква някакви неща. Тук имаме два стари шкафа, които си бяха тук, които малко са пренатупкани и не се затварят хубаво, но трябва да ги оправим, могат да се затварят. И остана една стая, само да ви покажа, която е нашата спалня. И много съм горд със спалнята си, защото искам да ви кажа, че всички тези мебели, които ги виждате, леглото, шкафчетата, големия скрин, оттатъка масата, другия шкаф, двете бюра, всичко съм го сгубил собственоръчно аз с моите си ръце, защото купувате си легло, давате речем 500 лева за леглото и те ви искат 300 лева да ви го внесат и да ви го сгубят. Викам, аз ще го сгубя сам. Беше трудно, със сигурност беше трудно, но го сгубих. Така, телевизор, аз го монтирах на стената, за да може като си гледаме тук, всеки понеделник ставахме, гледахме Game of Thrones, последния сезон, не искам да коментирам за него. Беше между другото много рано разочарование, все тая, но аз монтирах телевизора и перфектно, като слегнеш се носи на кино всеки път, което е супер. Да, тук има две нощни шкафчета, които сложихме, имаме още една тераса, която навънка се вижда, няма да казвам на кой етаж съм, но искам да ви кажа защо е счупена тази врата. Тази врата е счупена, защото в 2 часа вечерта, 2 часа сутринта, Галка Пуар ти до туалет, затвори вратата. Нещо преди това вратата правиш проблем. Тя тръгваше да отваря вратата. Обаче, вратата не се отваряше. Следователно, какво станало? Езика се беше счупил. Деда, какво трябваше да прави да скача от терасата и да разбива вратата? Викам на Галка, Галка, разбива вратата, бе! Не мога! Така, ма едва, много боли! И аз скочих през тераста, хора, за да таком, така че няма ви кам на кой етаж съм, но ме предположите. Фърли ми обувките отдолу, обувките скочих през тераста от 20 сутринта, викам, ако някой навиде полицията, ще дойде 100%. Набих едно рамо на вратата и сега чакаме да дойде. Това случи преди 2 седмици, между другото, трябва вече да се обадим да дойде да оправят вратата, но мързел, много мързел. И да, това е рум тура, между другото, може пак така да го гледаме. Честно ви кажа, квартирката е бомбон за двама човека, дори и за трети човек евентуално някой ден, нали, не сме вече малки, но все тая. Кухнята, коридора, котката. Виж какво става тук. Виж какво става тук. Не е микрофона, е това. Чиреш? Айде. Не щеш? Не щеш. Аз тряскаше, бе. Що се тряскаше?
Колко яко. Колко яко прави така. Вече има от около месец и половина, почти два между другото от котката. Много исках котка на накрая. Така, сега си я взема в мене. Продължаваме да разглеждаме. Тук си имаме, както казах, това също аз съм го сгубил, това е туалетната на Кая. Там има още една туалетна, защото тя вечер спи при нас. Много ме обаче идва да яка тук, пък другата туалетна само пика, за да не мириш. Много хитра котка. Най-хитрата котка на света. И да, това е. Пишете ми в коментарите дали ви харесва нашата квартира. Аз мисля, че се получи перфектно. Имаме си всичко. Искам да добавя сякаш май още няколко такива картини, защото това са метални картини с магнити отзади, дисплей, и ми харесват супер много. Бих искал може би да добавя още няколко, но като цяло мисля, че квартирата е бомбон. Тази маса се разпъва и се дига надолу и нагоре, се може да играем борд игри на нея, супер други лудници и също е много яка. И да, това е май за хаус тура. Супер много хора го искаха. Трябваше да е готово всичко, да е подредено, да е направено. И се чувствахме готови вече да го направим този хаус тур. С едно малко, нали, че ме е скъртна на едната врата, ама какво да направиш, някакъв път се случват такива неща. И да, ако това видео ви е харесало, споделете го с приятел и също така се абонирайте, защото съм много близо до 300 000 абоната и да видим дали мога скоро да стана 300 000. А за 300 000 абоната ще има невероятно видео като за 100 и за 200 000 абоната, така че очаквайте с нетърпение видеото за 300 000. Ако не сте гледали видеото за 120 000, може да ги потърсите в канала ми и ще ги видите какви са хубави, капа. И да, не знам, кажете какво мислите за това видео. Аз бях Дидо Ди, чао-чао и до нови срещи.